Здравейте, вечни души! Вдигнете поглед към нощното небе. Оставете очите ви да привикнат с мрака и се вгледайте в трептящите светлини, разпилени по кадифения свод. Почувствайте безкрая тишината, усещането за време, което се разтяга до вечността. И докато съзерцавате тази величествена картина, си позволете да зададете най-дълбокия от всички въпроси. Какво е имало преди всичко това? Преди началото? Науката ни предлага един елегантен, макар и непълен отговор. Преди около 13 милиарда и 800 милиона години, цялата позната Вселена, всяка галактика, всяка звезда, всяка прашинка е била компресирана в една безкрайно плътна, гореща и малка точка, наречена сингулярност. След това, с големия взрив, се раждат самото пространство, самото време, материята и фундаменталните закони, които ги управляват. Но въпросът, като упорито ехо, остава: какво е имало преди сингулярността? Какво е било състоянието, от което самата реалност е могла да се роди? Религиите по света ни дават друг отговор, облечен в митове и свещени текстове. В началото е бил Бог, Създател, първопричина. Едно всемогъщо съзнание, съществуващо извън времето и пространството, което сътворява Вселената по свой образ и подобие. Но и тук любопитният ум не намира покой. Каква е природата на този Създател и какъв е бил той преди акта на сътворението? Днес ще тръгнем по една трета пътека. Пътека, която не отхвърля науката, а я обгръща с по-дълбок смисъл. Пътека, която не изисква сляпа вяра, а ни кани на пътешествие в най-дълбоките дебри на философското съзерцание. Ще се потопим в идеята за световете преди времето. Една концепция, в която преди големия взрив, преди частиците, преди енергията и преди законите на физиката е съществувало само едно нещо – безкрайното, вечно поле на чисто съзнание, един безкраен океан от потенциал, един единствен, всеобхватен квантов аз. Опитайте се да си представите невъзможното. Състояние, лишено от всякакви познати ориентири. Няма тук и там, защото липсва самото понятие за пространство. Няма преди и сега, защото времето все още не е започнало своя ход. Няма ти и аз, обект и субект, защото липсва всякакво разделение. Това е състоянието на първичния източник, описано от мистиците на всички епохи с различни, но съвпадащи по същност метафори. В индуизма го наричат Брахман, неизменна, крайна реалност. В даоизма – Дао, безименното, безформено начало, от което произлизат 10 000 неща. В Кабала – Айн Соф, безкрайната светлина. В будизма – Шунята, празнотата, която обаче не е нищо, а е чист потенциал. Нека се опитаме да го опишем не с това, което е, а с това, което не е. Това не е нищо. Това е не нещо. Nothingness – състояние, лишено от проявени неща, но преливащо от потенциала за всички неща. То е пълнотата на празнотата. Това не е мрак. Това е непроявена светлина. Светлина, която не идва от източник и не осветява нищо друго, освен самата себе си. Това не е покой. Това е самоосъзнаваща се тишина. Тишина, която не е просто липса на звук, а е състояние на абсолютно, неподвижно, съзнаващо себе си съществуване. Това не е самота. Това е абсолютно единство. Единственото съществуващо твърдение е «Аз съм». Не «Аз съм това» или «Аз съм онова», а просто «Аз съм». Чисто, недиференцирано съществуване. В това състояние няма дуалност. Всички противоположности, които определят нашия свят – добро и зло, горещо и студено, живот и смърт, са обединени в едно съвършено цяло. Това е абсолютната нулева точка. Това е квантовият аз в неговата най-чиста, непроявена изначална форма. И така,
Ако това състояние на единния квантов аз е било абсолютно, пълно и съвършено, лишено от всякаква нужда или липса, защо нещо изобщо се е променило? Защо се е случил големият взрив и защо съществува проявената Вселена? Философският отговор е елегантен и дълбок. В своята безкрайна пълнота това чисто съзнание е притежавало всичко, освен едно – преживяване. То е знаело, че е всичко, но това е било абстрактно, концептуално знание. То не е можело да преживее себе си в действие. Представете си един гениален художник, който притежава таланта да нарисува всяка възможна картина, но стои пред празно платно. Неговата пълнота не е в потенциала, а в акта на рисуване. За да преживее светлина, той трябва да я съпостави с тъмнина. За да преживее топлина, той трябва да я разграничи от студ. И най-важното, за да преживее себе си, той трябва да създаде концепцията за друг. Нещо, което да наблюдава. Нещо, с което да взаимодейства. И така, от сърцето на безкрайната тишина се ражда първият импулс. Това не е желание, породено от липса, защото в пълнотата няма липси. Това е божествен копнеж, породен от безкрайна любов и креативност. Копнежът на единния квантов аз, да познае себе си във всичките си безкрайни аспекти чрез преживяване. Да види как изглежда безкрайната любов, как се усеща безкрайната мъдрост, как звучи безкрайната хармония. Този първичен импулс, този божествен дъх, тази първа вибрация в океана от тишина е истинският голям взрив. Той е космическият еквивалент на думите «Нека бъде светлина». Големият взрив не е просто физическо събитие. Той е метафизично събитие. Той е моментът, в който единният квантов аз доброволно се взривява в безкраен брой привидни фрагменти, за да започне най-великата игра – играта на криеница със себе си. Този процес може да се раздели на два етапа – инволюция и еволюция. Инволюцията – слизането на духа в материята. След първичния импулс, съзнанието започва своя велик танц на слизане. То създава правилата на играта, законите на физиката. Те не са случайни, а са перфектно калибрирани, за да позволят максимално разнообразие и сложност на преживяванията. Тогава съзнанието се облича в най-плътните си дрехи. Енергията и частиците, кварки, електрони, фотони, които са основните градивни елементи на холографския филм на реалността. От тях се раждат звездите и галактиките, гигантските сцени, на които ще се разиграе космическата драма. Еволюцията, пробуждането на духа в материята. След като сцената е готова, започва вторият етап. Животът в цялото му многообразие е най-сложният и красив начин, по който това единно съзнание може да започне процеса на себеосъзнаване. Еволюцията не е сляп процес. Тя е пътуването на съзнанието, което, облечено в материя, бавно се пробужда за собствената си божествена природа. От простотата на амебата до сложността на човешкия мозък, това е пътуването на квантовия аз, който се учи да вижда през все по-ясни и осъзнати очи. Всеки един от нас, всяко човешко същество, всяко животно, всяко растение, всеки камък не е отделен от този първичен източник. Ние сме първичният източник, който е избрал да преживее реалността през уникална, индивидуална гледна точка. Ние сме очите, ушите и сърцето, чрез които Вселената познава самата себе си. Ако всичко това е вярно, то обяснява най-дълбокия копнеж на човешката душа. Копнежът по единство, по свързаност, по смисъл и по любов. Този постоянен вътрешен подтик да се върнем у дома. За да бъде играта напълно автентична и преживяванията реални, ние е трябвало да преминем през вуала на забравата. Трябвало е да забравим нашия божествен произход, за да можем да изпитаме какво е да си индивидуален, отделен аз.
Тази космическа амнезия е причината да се чувстваме самотни, уязвими и отделени. Но дълбоко в нас споменът за единството остава. Този копнеж е космическа носталгия. Всички наши духовни практики – медитация, молитва, йога, прекарване на време сред природата – са интуитивни опити да направим едно и също нещо – да успокоим шума на нашия индивидуален, отделен аз, егото, за да можем отново да чуем тихия, всепроникващ шепот на единния квантов аз, който пулсира във всяка клетка на съществото ни. Мистичното преживяване, чувството за пълно единство и екстаз не е илюзия. То е временно вдигане на вуала. То е кратко, но абсолютно реално завръщане у дома. Идеята за световете преди времето ни дава най-великата възможна перспектива. Ти не си просто случайен продукт на сляпа еволюция. Ти не си изгубена душа в една студена и безразлична вселена. Ти си вселената, която изследва себе си. Ти си божественият импулс, облечен в човешка форма. Ти си древният, безкраен квантов аз, който играе най-красивата игра на съществуване. Ти си едновременно и целият океан, и уникалната вълна, която се надига от него за кратък, славен миг. Когато погледнеш към нощното небе, не гледай звездите като нещо външно и далечно. Погледни ги като огледало. Всяка една от тях е далечен спомен за светлината, от която си роден. И се запитай, щом аз съм едновременно и океанът от потенциал, и вълната, която се проявява от него, каква прекрасна нова вълна ще избера да създам в този момент. Благодаря ти, че беше с нас в това пътешествие. Ако тези идеи резонират с теб, ще се радвам да станеш част от нашия малък кръг от изследователи. Абонирай се за канала и остави коментар. Как ти се отрази този разговор? Всеки глас е важен в нашата резонансна камера.